душа вярата. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Так, кръстник, да фаним сега ето скупел. Така. И го дигаме нагоре. Важдаме. Къде е пред Евгений. Сега. Айде сега. Кръстник ти ръката е над него, за да е така над главата му. И Евгений дай ръката. Така. Кръщава се род Божий. Евгений, в името на Отца. Влиза с десния крак навътре. И другия. Кръстник, кажи амин. Амин. Сега с левия назад. Така. Скари. Така. И сина. Амин. Пак влизаме. Така. Три ще го направим. Назад. И Света го Духа. Третия път. Амин. Сега няма да излизаш. Стой сега тук вътре в купелчето. Да го къпим. Айде те малко на главата. Евгений, така намокиси ръцете. Вземи кръстника. Тъй. Айде намокиси така. Малко лицето може да си намокриш. Така. И дай са ръката. Назад с левия крак. Амин. Така. Кръстник, хвани му за ръката сега. Така пускам ти го. Следно ти подавам бебето, ама няма как да го дигна за ръката. Това ще мога да го пуснеш вече. Ти се избърши, няма да се обуваш. Кръстник, да фаним купел сега пак горе да го сложим. Ти как се държиш за ръцете, ви го снимахте много, нали? Ще кажете с какви са там. Няма как. Това е такъв, че... Ти няма да показва снимките. Ето в църквата, така е. Тук обратни